ЕМФ, Радо, призоваваш го! Радо, идвай, идвай, Радо! Радо, при мене има ЕМФ. Нямам камера. Фак! Къде ми е камерата? Ети! А, тя ме на земята. Тя ще го призова пак. Ама да трябва в шкафа. Идам. Нао си, Дейви! Опс! Нао си. Добре, може би харесал повече това. О, Радо! Помоли го гличнеш. Нашите приятели от Голландия! О! Нелси Дейвис! Пресветка! Нелси Дейвис! Значи трябва нещо по-силно просто, е сега ще се реси. Пусни малко като белит. Нелси Дейвис! Нанси Дейвис, show yourself. Радо! Радо, доле съм. Колко? Пускай розата. А, пусна мивката. Ама... Не бе, аз ще танцувам, давай! НЕ! Право, не, Радо! Радо, като я снимам и такова. Че. Чай светнем.
Да е като белите. Киро, сега това ако не я задейства, просто не знам. Да. Вече нямам надежда. Радо, да знаеш като се гличва и то смисъл не знаеш да зачита снимката. Да си знаеш. Нанси Дейвис. Нанси Дейвис. Рао, тук е, бе! Спирите! Пете! Не! Ревенанте! А Нанси Дейвис. Как две поредни игри Ревена за човек? Намерих кокала. Радо, отворена ти е вратата, да знаеш. Отворена ти е вратата, да знаеш. Пускам тока. Пуснах тока. Как това трябва да снимаме? Отвараш, докато съм и пусал. Докато съм и пусал, мили, кити, отвараш. Имам. Ела в шкафчето. Къде ми имаме? Добре. Чай. Нанси Дейвис. О! Моли си мисли. Аз си хотела да се отруеш. Ако ще да се убиеш. На себе усила си я мали грехове. Полако на бука на лекове. Мислите се отрекли. И с тобо везе се пресекли. Зато му сузе на пати. Се неке схема до врати. Боже помала лустига. Едино то. Мани се, бе! Радо, ти като си пуснал песента и тя се лърва от песента. Оп, чая, ако те кефи, това е, са ти пускам. Чай да видя дали съм я снимал. Боун. Interaction. Dirty Water. Не си я снимал. Остава ми една факана снимка. И от двата па. Наси! Наси Дейвис. Айде! Оя, пси спирит бокса, пси спирит бокса. Тук е! Пати! Мани са, бе! Fingerprints, Нанси Дейвис. Това не е последния шанс. Нанси Дейвис. А, Нанси. Пусни пак Сентропе, обича го. Благодаря ви.
Не харесва Слави. Наси. О! Радо, знаеш как се изплаши, като го видех! Манисове. Равно моти... О! Убни ме! Бегам! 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 Но пес не си пусна! Снимане ме, снимане ме! Няма снимки! О, пусти! Ма ние сме изпълнили всичко. А, да, да, само едно нещо. Значи е Ревенант. Какъв е, какъв е? Ревенант, имаше петичка. Фингърпринт за Гол Странт. Да, как Ревенант втори път, бе? Да, Ревенант, написали го? Чакай.